Здравейте, приятели! Отново сме на тест на езерото в Пазарджик. Ще тестваме лодката на Янко Христов. Вече сме били точките. Не е нужно да показваме на всяка една лодка, на всеки клиент как се бият точки. Има клипове достатъчно за това. Просто сме дошли на тест. Ще изпратим лодката на първа точка да отиде и да се върне. Ще отиде там и ще изчака да си отворите контейнер и ще я върнем. Или тя в режим ще отиде и ще разтовари и ще се върне. Остават още малко. Ето, разтоварва. И сега ще се завърти. Ще отиде на трета точка, а тя в режим на две точки. Значи на втори отваря, на трети ще отвори другия контейнер и тогава ще се върне. Ето сега на трета точка разтоварва и тръгва към нас. Значи GPS работи перфектно. Пробване е в трите режима на пилот. Няма да демонстрираме повече. Всичко е описано в клипове как се работи с лодката.